не мога да повярвам колко си прост. Защо за Бога ти си толкова прост? Задавам ти елементарен въпрос. Защо, защо ти си толкова прост? О, колко си прост, има ли смисъл с теб да говоря? Може би е добре да спра сега. Така. От доста време не съм правил клипче на такова там това, този сетчето. Стигаме този. Онлайн шитовете. И тази вечер реших, нали, да направя. Защото много време не съм правил. Ще започна с това. Днес ще правим музика в различни сайтове. Единия се казва incredibox.com. Ето като горе ги виждате. Не се прете на педерас и не пишете в коментарите как се казва сайт, защото ги виждате. Педалчета такива. И другия е TypeTune или Tone, и другия беше Sampulator.com, нещо такова. И общо взето, да, преди да започнеш, казва, що не съм правил клипове. Мързеше ме, не се занимаваш с глупости. Излизам навънка. Да, като съм в нас цъкам CS, но не снимам клипове на CS поради простата причина, че много вас оплакват, че този канал стана само CS и си реших да малко почивка си дам, да измисля какво да правя. И докато измислям какво да правя ново, нещо така интересно, което да задържи аудиторията, може би ще правя някакви тия прости. Това взето като цяло не ми се занимава много с тим клипове. Имам и други неща, които мога да правя. Си намеря доста готина работа скоро, надявам се. Имам няколко оферти. Плюс това уча. И плюс това си ебаме. Еми, ара правим музика. Да видим сега. Аре, това е новия шит. Преди съм влизал в този сайт при 100 години. И сега ще видим. Беше нещо сорта на битбокс и... Абе, много елементарно се прави. Даже най-големият аутист мога да прави музичка в този сайт. Така че... Окей. Сега ще ги чувам по-русичките работи. Това са бичите, ама. Това е ужасно, това значи, че няма го слагам повече никога. Окей. Не знам това какво е. Аре, почва да печага. Почва, бе, само ти... Това е готино, е така, да? За бичите, ама. Почва е гей. Това е тъпо, значи. Това ще ни бъде бич, защото ти са губави. Ефектчето, я имам какви ефектчето има. Това си им баш мелодика, бъде. О, това е готино. О, yeah. Така е готино. Е готино. Това не го махам. Не, не, така го стоя. Само това педал да учува. Няма си ти. Много Daft Punk, много глупости, бъд. Имаш цаки, сигурно си готин. Аааа, също ужасно сигурно. Давай, де. Айде ти. Готино, сега ма ще го видим, после курса. Няма само voices. Това е най-тъпото нещо, което съм чувал. Я, бе, е, ти си готин, стопно. Ужас. Е, това ще бъде мъч. Излежи ти извън тон, благодаря ти. Това ли бях избрал? Кой бях избрал? Това ли бях избрал? Май беше това готиното. Това ли беше готиното?
Това беше готиното, кой беше готиното, това беше моя. Не. Ами е така ще бъде начин. Яо. Тук имам текст, че сега ще направим някакво рапче. На тоя бит, тоя готи. Ставам на обяд, носа си дуелен диск. Правиш се на готин, призовавам обелиск. Тестето е готово, бия се с пега. С кучки като мама Валентайн с мегагъс. Сигурно не знаеш, Юги е от моя род. Призовавам ти екзодията още на първи ход. Преди да закусвам, братле, вече съм надран. Ако дръгнеш да ме биеш, вада ти карта капан. Атаките ми влизат в главата ти като шайба. Синя ок, бял дракон, аз съм Сето Кайба. Yeah, bitch. Това мога да направя песен, си 100 текста съм го написал, съм го подготвил за нещо, ама сега го изпях така да го чуете. Ами това е тоя сайт, няма какво повече поне в него, ще влезем в друг сайт, че сега. В тоя. В тоя последния май не съм влизал или в тоя не бях влизал. В един от двата сайта просто ги видях от Vsauce и... Това е нещо като пиано просто, с кое да, в този не съм влизал. Това е като пиано, върши с което... И не знам, ще има текст, че като можеш и напишат нотите, да ще да е доста по-удобно. О, това като... Ако искате да е RIP Headphone User, просто ще натискаме това постоянно. Окей, okay, извиня. Ау, фак, и на мен ми е бал майката това. Окей, нещо друго. Ясно ми е, значи най-кенсър звуците сето тук. О, мъга! О, да, това ще стане готово. Би трябва да се чува в някакъв начин. Не, така. Доста не беше това, това е тъповато, ще влезе в готиния сайт, направо направим нещо готово. Тук както че можеш да ги записваш глупостите и можеш да си избираш скоростта на която да ги пуска или можеш да си ги свириш просто. Ще направим нещо симпло. Е, сега ще направим нещо готово. Стой, сега ще го измислим как ще стане. Е, с тия тук отгоре ще и с тия двете. Че е много трудно. Някакво не мога да се концентрирам, мисля, не е. Не е нито като на гитара, не е нито като на пиано, защото всичко ти е на различен наред и е някакво. Много шибано. Ето ще го направя. Също дай го рекордно да направя. С Shift се рекорда, вярно. Това е на съвсем друго темпо, аз не искам да такова темпо, бе, педал. Стой, бе. Стой, бе, този. Иди сега. Това е такова. Значи не, искам да е на...
трябва на 70, правилно темпо, което ми трябва. На 80. На кое темпо ни трябва да е. Ми трябва 110, 110 би трябва да е най-логичното според мен. Е така. И сега как почна нов проект или не мога? Така, значи, стой сега. Тук ги трябва тия лайна. Мога ви стрим всичките неща. А ето, delete. Yes, е така. Мисля, че това ще бъде мизерния клип. Това е четвърта гима отгоре, мога ги видите, някакъв пише писан, чето мързин. И не, мога ги напиша, но много мързин си. Колко ли много време отнема да напиша нещо? Апдейт, CSGO дабъла е затворен. Да му ема майка. А, отворили са го, what the fuck? Holy shit. Yes, бе. Точно от това се нуждаех. CSGO дабъла са го отворили отново. Защото беше затворен и... Това ме дразнаше супер много. Си цъках в CSGO полигон, направил съм някакви точки. Полигончето си е ляк, има нов дизайн, както виждате. Ето го и... може си го смените и на Dark, и на Light. Сигурно Dark играе с Dark скина, а ванката не играе въобще, защото винаги пада. Да, може да подсъкам и в дабъл, ако се замисля това в полигона. Аре йо. Може да използвате мой код, който е Venom 100 в FreeCoins, като цъкнете тук отгоре FreeCoins. Може да си регистрирате моето кодче, който е ето така. И цъкате Redeem и ви дава 100 точки в шибания сайт и може да си разцъквате. Доста хора имаха проблеми с депозита. Доколкото разбрах, не е чак толкова сложно да депозитате, стига да сте свързали телефона си с майката Шева, стига да си свързал телефона си с... кажи го. С, това бе, с Steam-а. Да имаш апликация с Steam на телефона и да имаш някакви скинове, които не са трашки, в смисъл трябва да имаш и някакви малко по-скъпи скинове и стикери даже стават. Така че просто вкарвате някакво стикерче или някакъв скин, трябва да е над нещо, защото не трябва да е примерно по 10 цента, трябва да е над 50 цента или нещо такова. И си ги вкарате тия глупости в сайта, цъкате депозит, примерно мега ще депозит на този стикер на Luminosity, да видите как става, его е. Steam Trader лъвото, его е. Чакаме сега бота. Просто много елементарно, не знам защо ми пишете на страницата в Facebook такива глупости. Явно сте олигофрени, но не искам да ви обиждам, но най-вероятно повечето да сте олигофрени, защото не мога да го направя това, толкова елементарно нещо, толкова basic shit, брат. И чакаме бота. Продължаваме, чакаме. През това време мога да попея малко. Yeah.
Седиш на оверпаса и ме гледаш от тераса. Цъкаш с ауто снайпер, шот си паси педераса. Немаш кауза, мислиш, че CS-а има пауза. Имаш дупки от тежката по ануса. Кво бито ми, за теб няма место днес. Толко си назад, още цъкаш 1.6. На фулбай с каута, шот си дона от качалка. Зарад майка ти си афака, шот и тя е жалка. Кени С, ти е идола. Ръшкаш с 5.90 на мидала. Дразни се, че оня чака на врати. Ръшваш братленце, шот си Силвър 3. Явно наистина аз съм също олигофрен и няма да... Явно наистина сайта не работи просто. Просто не може да се депозитне явно. Явно аз съм бил олигофрен в този случай. Аз съм бил глупака, който се опитва да ви обясни как да си дадне тайта ми, обаче при мен не се получава явно. Ще трябва да пиша на някой на Facebook страницата и да му спама и да го дразна с моите тъпи глупости, за да мога си сложа айтемче за 5 цента в тъпия сайт. Но аре, това е клипа. Чао!